Вие променяте живота на хората около вас. Да, точно вие сега, в този момент. Само, че не знаете. Или още по-лошо, правите се, че не знаете. Въпросът не е дали влияете, защото влияете. Въпросът е как. Помислете за това. Едно ваше движение, един ваш поглед или дори мълчанието ви, всичко това оставя следи. Днес може да сте в настроение да се усмихнете на някого, а утре да сте потънали в проблемите си и да се държите като сянка. В единия случай променяте деня на някого към по-добро, в другия добавяте още една капка негативни емоции в свят, който и без това прелива от тях. Това, на което се дразни, е колко често хората се отказват от нещото, което им принадлежи, от силата да влияят. Не ви говоря за революции, за речи пред милиони. Говоря за това, което оставяте след себе си всеки ден. На близките си, на колегите си, на децата си. Ако не го осъзнавате, значи не само губите, но и карате другите да губят. Когато се преструвате, че не влияете, вие се превръщате в пасивен наблюдател на собствения си живот. Представете си един баща, който говори за уважение, но сам крещи на майка. Или една майка, която иска децата й да са уверени, но самата тя не смее да изкаже мнение. Това ли искате? Да бъдете човекът, когато вашите близки виждат, но не искат да следват. Ще ви кажа нещо просто. Ако не осъзнавате влиянието си, то ще ви погълне. Но ако го осъзнавате, ще го превърнете в инструмент за вас, за семейството ви, за света около вас. Така че чуйте ме. Тук ще говорим за това, което губите, когато живеете на автопилот. И за това, което може да спечелите, когато поемете контрола. Защото време за губене няма. Това видео е началото на проект, който нарекохме "Влиянието е неизбежно". Какво предаваме на света? Това е поредица, в която ще ви покажа, че влиянието ви е сила. Вие или използвате, или я хвърляте в канала. Не е нужно да сте политик, лидер или мислител. Достатъчно е да се запитате: какво оставям след себе си? Радост или горчилка? И след това да започнете да правите избори. Малки избори, които да направят вас и света около вас по-добри. За да следите проекта и да научите техники за позитивно влияние, последвайте ме.